Така, това е Исузу от около месец. Направо ме побърква. При движение, при неравности, легнали полицаи, копки, вълни, се получава едно много досадно скърцане. Така. Караме, като се движим, се усеща тук под коридора. Реално, знаете, че на този автобус двигател е тук, в средата, по-в предния край. По време на движение се чува, когато махнем капаците на двигателя, е много голям шум от двигателя и не можем да го чуем. Стъпаме, подскачаме по стъпенките, да може да разклатим купето. Не се чува и не се чува. Затова решихме да го спрем на канала и да го гледаме хубаво отдолу. Дали можем да видим нещо видимо. Реално чуваме го в предния десен край някъде. При общ преглед първо забелязахме тези тампони на стабилизираща щанга, че са олабили леко, щангата лопа, но не се чува тропане, а скърцане и то близо до първите седалки. Огледахме внимателно ресора, десния ресор, листите, всичко здраво, поне видимо нищо. Скобите ги проверихме, здраво стегнати, да не би някой лист да скърца в друг, но от време на време, понеже нямат подложки, се чуват. Не е този звук, който сме чували. Проверихме амортисора, тъй като е сменян и той. Насякъде е здрав, никъде нищо. Просто откъдето и да го погледнем, щанги, амортисори, всичко здраво. Така, позагледахме се малко по-сериозно и видяхме ето това. Сега, това е захват. Тук ляга купето върху шасито. Това, което видяхме е, ето това парче беше горе. Сега ще ви покажа точно къде. Видяхме това парче да стърчи. Ето тук. Така, тук е имало гума, където купето лежи върху шасито. Тази гума не знам защо се е изронила. Реално трябва да изглежда... Сега, дали ще мога да ви го покажа тук. Така, ето е гумата. Дано се вижда как ляга между този захват на купето и шасито. В случая се е изронила и при наклони това нещо скърца. Не знам дали се вижда хубаво. Така, това нещо задължително трябва да развием гайките, да извадим болтовете. Трябва да успеем по някакъв начин леко да отлепим купето от шасито. Ще видим дали ще се получи. За пръв път ще правим такова нещо. Трябва да вкараме някаква гума по-дебела вътре и да го стегнем наново, тъй като там се получава фуга. И при наклони скърца. Сега сме го намазали, просто да ни изкара, докато успеем да го спрем, за да го ремонтираме и да няма такова досадно скърцане. Така, скърцането обикновено е някъде луфт. Щом скребуче или някой тампон много е пресъхнал и вече се върти в легло или където е хванат, или някъде има такъв луфт. Затова гледайте внимателно, чуете ли някакво такова ново скърцане, започвайте да търсите. Един месец ни отне реално да разберем, тъй като тази гума беше хубаво влязла. Сега виждаме, че леко беше на една страна, дръпнахме и видяхме за какво става въпрос. Понякога отнема доста време, но бъдете търпеливи и търсете.